18 годишен работих в Кнежа като куриер, но обаче там стана, че ме съкратиха и просто хора ми предложиха работа в София. Като аз тия хора не ги познавах, познавах ги само в интернет пространството. Писали сме си няколко пъти, общаха ми работа. Аз събрах някакви пари и тръгнах за София. Тези хора ме посрещнаха на автогарата. Казаха ми, след няколко дена ще се видим. Нали, да се настана някъде. Аз имах някакви пари определени. В деня, в който трябваше аз евентуално още да започна вече работа, те ми поискаха 100 лева. Още да оправя документите, да станем по-бързо, да не се чака. Аз се обадих в книжа, защото нямах повече пари. Намерих тези 100 лева, предадох на човека, дойде до хостела, който бях отседнал. Каза, до няколко часа ще се обадим, да дойде да те вземем. Обаче минаха се няколко часа, аз вече трябваше да излезе от хостела. Почнах да звъня тези телефонни номера, но тези телефоните и на двамата бяха изключени. И в последствие аз разбрах, че съм измамен. Аз тогава никой не познах в София. Хостела трябваше да го напусна и фактно аз останах на улицата. Колко време остана на улицата? Първия път, който бях 5 дена, като живях на стъпалата на метрото, на метро станция Сердика. Всяка вечер аз там заспивах на студени стълби, които просто аз се чудих как ще оцелея, какво ще се случи с мене. И така, продължение на 5 дена, аз реших, че искам да сложа край на живота. Значи се сложи за край на живота си, какво ще се случи? На метрото. Какво ли си на метрото? Да, нали, и в просто... Опитали ли си да влезеш вътре, направили? Да, направих този опит. Влязох вътре в секундата, понеже аз силно вярвам в Господ. И просто в секундата, в която аз... не сказа се, фърва един ме крак вече полизаше, просто чух глас, който ми казва се, Бог те обича, спри се. И смисъл, нали, просто не се случиха нещата. И аз, нали, вече последствие бях настанен в център Конкордия. Това е център за временно настаняване на хора, които няма къде да живеят. Оттам аз бях настанен, бях поет и там ми казаха, че мога да остана определено време, като на това определено време изтече. Нищо не мога да направя повече. След като бях на стене там, аз изкарах това определено време и... Колко време си бил в Конкордия? 6 месеца. А кой е на стене? Ами, моя позната. Запознахме се случайно. И тя знаеше за този център Конкордия. И те ме настаниха там. Аз вече мина тези 6 месеца. Но те казаха, че не мога да стана повече. Това е, което мога да направя за мен. И това, когато аз останах отново на улицата, продължение на един месец, аз бях на улицата, обикалях пейки, клубирах няколко пъти по улиците на София, защото нямаше какво да се храня. Имаше дни, в които не се хранях по 5 дена, по 6 дена, само на вода. И много хора се чуеха как оцелявам. И в последствие аз започнах с призиви към Фейсбук, в социалната мрежа, да, ако някой може да ми помогне. И случайно вече минава този един месец и случайно един мой приятел вижда мой пост в социалните мрежи, който не бяхме се виждали с него може би 2 години. Вижда и ме покани от тях да спа няколко дена. Вече нямах сили да вървя и си казах, че по-добре да си отида от този свят, защото не мога, не издържам вече. Това е някакъв ад. На никой, дори на най-злия си враг, не пожелавам това, което се случи с мен, защото, вярвайте ми, когато останах на улица, аз не можах да повярвам, че съм останал. И имах уж приятели, скоро, които се познах, нали? И след като станах на улицата, тези хора изчезнаха от живота ми. Защото за тях бях една нула. И до днес се питам, трябва ли да имаш пари да носи скъпите дрехи, за да имаш някой до себе си? Ами аз ти го кажа, трябва да имаш пари. Работа намерих, след като вече този мой приятел решава да ми
да ми подсигури квартира, да, нали, да имам вече квартира, започнах да търся работа. Започнах като мяч, тук също първо започнах като мяч в също сградата на BTV. Там имаше едно малко ресторанче, там започнах като мяч и последствие започнах полека-лека да работя. Но обаче дойде пандемията, когато затвориха всичко и тогава аз, нали, тогава ресторантите ги затвориха и останах отново без съборен път. Събата ми даде шамар, оставам без работа. Тогава се чудих какво да правя и започнах да ровя в интернет за някаква помощ. Тогава намерих една жена, тогава всъщност ми писа, има една организация, която помага на хората, донася храна и аз писах на тази организация. Подай на каза по-добро бъдеще. Те дойдоха, видяха в какви условия живея. Даже имах квартира, но беше наистина само едно легло и ни дъски. Видяха, че наистина имам нужда от помощ. И тогава председател на организацията, той тогава пък дойде, той точно, започна той да ми носи храна. Обичам, че ми носи всеки ден храна. Така се случваше. И полека-лека те ми намериха работа в Пирогов като санитар. И полека-лека аз започвах да си стъпам на краката. Аз наистина благодаря на днешен на тази организация, защото те, ако не бяха те, може би ще да се върна или в... Говориме за COVID-пандемията. Да, тази снимка, да. Да, тази снимка, която ви пратиха е от COVID-пандемията. Ходех необръснат, ходех с скъсани дреки. Дори в магазин да исках да започна работа, не можех да започна, защото просто видът ми беше ужасен. Аз нямах пари тогава дори и прах да си купа. И полека-лека аз започнах, може би, всички от този стрес, който преживях, започнах да пълня повече. И в последствие аз станах 149 кг, откриха ми диабет. И по принцип не мога да започна каквато ще да е работа, защото трябва да си бърз, да може бъргаво да работиш. Аз не мога в момента това да го правя. В момента се занимавам, правя реклама на един ресторант на Витушка, всички ме знаят. И тогава всички казват момчето от Витушка. Нали, за всички ми се възхищават на това, че при всичко това, което аз преминах, успях да имам в момента една стабилна квартира в един хубав квартал и до някаква степен се опитвам да мисля за утрешния ден, защото просто бях преди луда глава, доверях се много на хората, но наистина аз благодаря първо на хората, които са ми помогнали, които ме накараха да се осъзная, че трябва да се промени малко и мисленето. И най-вече, пак казвам, благодаря на подаръка за по-добро бъдеще, защото ако не бяха тези хора просто ми спасиха, ми спасиха живота. В смисъл, всеки ден ми носи храна, обаждаха ми се по няколко пъти, зарожденият ми ден ми изненадаха. И наистина мога да кажа, че наистина животът ми малко с малко се промени, когато мога и аз самият помагам, защото знам какво е да нямаш. И винаги съм го казвал, и в Конкордия съм го казвал, никога не забравят къде си тръгнал. Днес може да си на дъното, но когато се качиш горе на върха, не забравяй къде си пил, че отново можеш да се върнеш.